Здравейте, този епизод е за Бандит Чаленджа. Ще ви покажа първо как го взех. Ето, 12. Взех всички тук награди. Ще пусна някои реплеи. Ето този последния. Така, да видим. Избирам Fire Spirit тук, разбира се, защото така, Айс Голям. Тук вземам голема, защото просто върши по-добра работа. И арчери. Тук бандита беше по-добър, но арчерите ще се комбинират по-добре с голема и бият освен той и въздушни неща. И нямаше да е добре да взема бандита, защото с голема няма какво много да направи. Ето вижте, не пускайте нещата едно за друго, пускайте ги малко по-раздалечено, защото ако противника има поизън или нещо такова, трудно ще спрете атаката. Пускам голема. Тук той направи голяма грешка с този рокет. Ще пуска рокета и 500 демидж, но имаме равен еликсир, но аз имам и голям напред. Просто нямаше как да си опази тауъра. Виждате, оправя се с Уича, но Гоблин Барела довършва тауъра му. Пускам лога за принцесата. Сега вижте, просто той има повече еликсир от мен, малко повече, но вижте как ще се... Сега имам Уич, Голем, Арчер... не, Арчерите са следващата. Гоблин Барел и Лайтинг. Сега тук Уича отзаде за защита. И Лайтингът, но вижте какво стана. Бандита реши да дашне напреде и Лайтинга го пропусна. Което беше доста лошо, но не ми попречи много. Така, ето, той пуска Джайнта напреде, но просто имам такова предимство, че нямаше какво да направи, че да ме бие вече. Ето, пуска си рокета, но голямът напред и вече той няма с какво да вземе тауъра. Пуска Дарк Принца, но той разбира се ще отиде към голема. Тауъра няма как да вземе. И освен това, рокета, който пусна преди малко, не отсеги тауъра. Тук намерих един доста добър дек. Ето това е. Minor Control с Battle Ram. Battle Ram върши доста добра работа. Да пуснем още един реплей преди често опенинга. Ето този мисля, че беше интересен. Да. Тук в началото интернета ми лагна. Не съвсем в началото, ами в началото на битката. Ето тук дори 10 секунди не избирах нищо, само защото просто не ми даваше, много ми лагваше нета, но при избирането не ми пречи. В
началото на битката ми взе по 500 демидж някъде на Талара този, заради това, че не можех да си пусна нещата нормално. Ето, ай си изър да пускам отзаде. Goblin Gang също отзад. Вижте сега, вижте колко се бавя с принца. Това беше заради интернета. Щях да имам още 2 еликсира, ако не се бях бавил толкова. Вижте къде се наложи да пусна фурната заради този Елит Барберян. Но бандита много добре тук отиде към Елит Барберяна, за да го убие. Доста добра карта е бандита. Гоблин Ганг, за да не взема много демидж електроизарда. Виждате, до тук почти само той ме е атакувал. Аз почти нищо не съм му взел на таларите. Но ето тук някъде интернета ми се оправи и сега ще видите. Да, ето тук някъде, където пуснах бандита в атака беше. Бандита оставя луча на малко. И фурната. Фурната е много полезна карта и в защита, и Fire Spirit в атака. Просто фурната е много добра. Тук пускам втора. Мирърната и за другата страна. Лайтинг за Goblin Hut, Талара и електроизрада. Винаги когато има 3 неща на добър живот и имате лайтинг, ги ударяйте, защото вземате демидж на Талара и вземате демидж на още 2 неща, които имат... гледайте да имат, примерно да не пускате лайтинг на арчари. Ами, примерно на електроизърд, мускетар, Ice Wizard, принцове, такива неща вече, Уича също, Executioner, Wizard, всичко просто, което има някъде такъв живот. На Giant и на Golem не се струва да пускате Lighting. Имат на тях не че не им взема живот, но не помага толкова. Ето тук Уича, Goblin и това. И Талара. С лайтинг. Фурната за дефенс. Пускам Ice Wizard, за да е по-сигурно. Ще видите, ето тук как му взех Талара. Просто вижте. Балон и готов лайтинг. Лайтинг електроизард, Гоблин Хът и Талара. И вече той няма... Дори да беше пуснал Уича, Талара пак ще да е свършен. Сега има доста... не доста, да, всъщност доста са. 13 човека онлайн. Така, сега ще отварям честа. И да видим дали ще има легендарка. 11 000 голд. 1 Wizard. 5 Ice Golem. 7 Battle Rama. 9 Барберянката. 10 Тумстона. Мисля, че реалите са това. Не. Мега миньон. Добре, реалите вече няма повече да има. 219 запад. Би трябвало това да са комуните. Не. Значи те са 400 комуна, реалите не знам колко бяха. Епик.
Фриз. Доста лош чест. Тумстона, Мега Миньона, Запа и Айс Голема, може би, но Айс Голема го ползвам, но той ми е на 9, за 10 трябва страшно много за да го апгрейдна. Този чест, освен с голда, не ми помага с нищо. Така, понеже взех 12 бандит чалендж на един приятел от моя клас, той снима отварянето. Ще ви пусна и отварянето, там вече няма да говоря, ще ви го пусна отделно. Харесайте, абонирайте се и приятно гледане на другия опенинг.